Здравейте! В този епизод на Размисли в колата ще ви говоря за нещо, което този път не е свързано с интернет, изкуствен интелект и всякакви такива. А и щом сте цъкнали върху видеото, най-вероятно вече знаете за какво долу-горе ще става на въпрос. И то е кошмарът с паркиране. Особено в по-големите градове. Това наистина си е кошмар. Има огромна нужда от изграждането на все повече и повече паркинги покрай жилищните кооперации. Понеже да, блоковите са строени отдавна, да, строи се и в момента, но времената, в които живеем, всеки апартамент, всяко семейство обикновено имат две коли. Понякога е повече, но в по-редки случаи, но обикновено са две. И ако в една нова кооперация има 30 апартамента по две коли, средно, тя трябва да осигури място за 60 автомобила, 60 паркоместа, което всъщност не се случва, защото печалбата от едно паркомясто едва ли може да се равнява на печалбата от продажбата на един апартамент. И така, първият проблем е когато има недостатък на паркоместата и хората започнат да паркират където си искат. Обаче има и един друг аспект, където кооперациите правят достатъчно паркоместа, само че никой не иска да ги купи, защото цените са високи. 5, 7, 10, 12, 15 хиляди евро за паркомясто, че тя колата може да не струва толкова. И оттам отново хората, които си купуват апартаментите, реално не си закупуват и паркомясто и започват да спаркират колата някъде. Където и някъде, на улицата, отстрани. И ето тук започват да се наслагват все повече и повече към проблема с паркирането. Понеже да, те си спират колата отстрани, ушки им не пречи, само че тя улицата е двупосочна. Те колите не могат да се разминат. Започват така спрямо трафика да трябва да се подмине дадената кола. Започват да се дигат чистачки, пукат гуми, чупят огледала и всякакви такива неприятни неща. Но хората продължават да се спират там. Нещо, което забелязвам доста често е, че когато построят, нали, някоя нова кооперация, слагат и табели, че отдават паркоместа под наем и обикновено в крайните квартали, нали, където живеят доста от хората, цените не са чак толкова високи, 50, 60, 70 лева, обаче пак никой не ги взема. Те предпочитат да се спрат на улицата, някой да подаде сигнал, да мине полицията, да напише фишове за неправилно паркиране, я ги платят, я не, защото знаем, че в България събираемост няма. И така до следващия път. Един друг проблем с паркирането е и зареждането на обекти. Или спирането за малко на аварийни до някоя баничарница рано сутрин, защото човека иска да си купи баничка, обаче да не прави маневри, да спре, да търси къде да спре, отива, спира си на аварийни, запушва едното платно, него не го интересува, реди се на опашка 5 минути, чака там да дойде ред неговия ред да си купи вкусната баничка с боза или с айран и отново препречва на останалите хора, които, нали,
всеки бърза за някъде, за училище, за градина, за работа, но човека, който е решил да си купи баничката, него не го интересува. Другото нещо е, че много от доставчиците спират където им падне, да са пред обекта, защото има много гаражи, гаражченца, магазинченца, които нямат осигурено място за товаро-разтоварителна дейност и той доставчика много-много няма какво да направи. Или трябва да спре на тротуара, или да запуши платното, или не се знае. Това също наистина е проблем, понеже, както казах преди малко, хората бързат. Всеки иска да отиде и да се свърши работата, за която е тръгнал. Никой не иска да стои и да чака някой доставчик да се разтовари стоката, че да го заобиколи, че да отиде. Да не говорим за предпоставките за 5-5-та. Постоянно излизат хора пред микробусите, които никой не ги вижда, докато не стане прекалено късно. В последния момент набиват с перачки и клаксони. Като цяло грозна гледка. Местата, където аз съм обиколил извън България, особено около училища, детски градини, болници, винаги, ама винаги има осигурени изключително голям брой паркоместа, за да може сутрин и вечер, след като свършат занятията, хората да могат спокойно да отидат и да си приберат децата. Или да отидат и да знаят, че има къде да си прехвърлят мястото на дадената болница. Тук ние сме в България, това не се случва. Дори не се сещат, може би сутрин да изпратят регулиращи полицаи, които да не позволяват на хората да се спре той пред училището 3 минути детето му да слезе от колата, че да отиде и през тези 3 минути, нали, всички останали хора трябва да стоят и да чакат. Пак измислено, ама недоизмислено. Така че във всички големи градове, макар че в България големи градове, освен София, май няма, но всички средни и големи градове имат ужасен проблем с паркоместата. Начина на паркиране, самите шофьори, много от хората, които живеят в даден апартамент в продължение на много години, те вече знаят, че пред блока там им се полага по закон паркомястото. Дойдоха, направиха така един доста... Всъщност направиха няколко доста големи паркинга около блоковете в един от кварталите тук на Варна, но те хората се знаят, че трябва да спрат точно пред техния вход. Те не могат да отидат да спрат отзад блока, защото от терасата няма да се виждат колата. Не могат да отидат да спрат 20 метра по-настрани, защото трябва да вървят. Евентуално, ако имат някакви чанти, нали, след покупки, още по-трудно. Така че менталитетът също е един много-много голям проблем. Заключение, хора, на първо място подбирайте си къде спирате. Не сте единствените на пътя. Всеки иска да отиде някъде, всеки бърза за някъде, всеки е излязал с някаква цел, никой не е излязал да се шляе по улиците. Особено сутрин и вечер. Наистина нищо не ви струва. Направете три маневри, паркирайте някъде, не запушвайте пътищата.
Това е по темата за паркоместата в българските градове. За жалост, промяната трябва да дойде от самите нас, да това винаги е най-трудната част. Благодаря ви, че бяхте с мен в този епизод. И чао и до нови срещи!